Да, здравейте хора, аз съм The Far Gamer, това е втора част на Random Minigames. Тук изведнъж ми беше прекъснал клипа, защото заради тъпя Bandicam, трябва да съм се регистрирал сега. Ама кой ми пука, бе? Тогава пък ще снимам по 10 минути. Ще накъсвам клипа от една част. Тъй, че това е втора част на Random Minigames. Нямаше ще играем най-много Survival Games. Бах ти къв съм, тъп, не мога да меря входа на къщите. И обикалям като насрано прасе. Оу, легло. Ще вземем да спим на него. С некои тук е играч. Ма чакайте да сакриме. Are you serious? Нищо. Абсолютно нищо. The fuck? It's lagging, cannot know it. Seriously? Seriously? Сериозно, та чакай, куриозно. И... Браво. Браво. Убиха ма. Иска да вляза, ба. Има. Оу, е. More Hunger Games. More. Я. Ти там я. Парари пара. Let's go. Утара лов. Така. Скоро може и да започна сървайвал. Не. Ма ти знаеш ли как забива, знаеш ли как забива? Знаеш ли как забива, знаеш ли как умрях? Знаеш ли как умрях? Да. Ами хора, аз не знам. Мисля да приключвам вечер за сега. Това ще. Меня. Чао, сия, бабай, сайонара.